Седнахме в Кларенс в една местна такава бирария с местни бири. Тази е Кларенс Brewery. Пивоварната имат 6-7 вида бири, носят едни малки чашки. Опитваш ги и казваш каква искаш. Ще ти да се взе житна, пайс, нали, на немски, на здраве. Антони си е да пържени картофки и Ева на пържени картофки. И използвахме Wi-Fi, интернета, да пишем, че сме живи и здрави, защото където ще отсядаме в градовка на Атина няма интернет. Това е едно такова малко градче, артистично, с много галерии, художници, такива и доста туристическо, въпреки че е малко. Изключително красив национален парк. Ние днес в два бяхме. Единия беше в KwaZulu Natal, Royal Natal. Ето и Ема идва от долу.